На свое заседание Постоянната комисия по заетост към областния съвет за развитие на Враца утвърди по определени критерии работодателите, които ще получат финансиране за обучение и заетост на млади хора. Общо 126 фирми и общини са подали своите документи в рамките на определения срок. Техните заявки са за 956 работни места и са на обща стойност 3 544 000 лева. Реално обаче за област Враца е отпуснат около 1 милион лева по-малко. Разпределението на парите е направено на база дадена оценка на всеки един от проектите, каза областният управител Момчил Младенов. На база на приетите критерии и с оглед отпуснатия на областна администрация Враца финансов ресурс е направено подреждане на фирмите и общините, с оглед на което 119 работодателя влизат в основния списък, в който финансовите средства, които се усвояват, са 2 456 000 и 100 лева. Това са по програма обучение и заетост на младите хора по оперативната програма 2014-2020 година за човешки ресурси. Светла Узунова, директор на регионалната служба по заетостта в Монтана, обясни точно за какво ще бъдат използвани отпуснатите средства. Проектът е предвиден за младежи, така че за тях ще бъде финансирано в рамките на 6 месеца. Заплатата, която е на базата на минималния доход за съответната длъжност и за съответната икономическа дейност, както и всички осигуровки, които са върху тази сума. Т.е. изцяло ще бъде субсидиран заплащането на работниците, пак повтарям, на базата на минимален осигурителен доход. Извън класацията останаха 7 общини, които могат да се възползват от друго предложение за младежка заетост. От 20 април е обявен прием на заявки по схема Младежка заетост, която също е проект насочен към младежи до 29 години. Там общините, централните администрации също могат да кандидатстват. Процедурата е отворена. Тя ще бъде отворена до изчерпване на финансовия ресурс. Всеки работодател от реален сектор или община или държавна администрация може да подаде заявка в бюрото по труда. Кандидатите могат да получат средства за стажуване на младежи, които са завършили образованието си, но не са работили по специалността си или за обучение по време на работа. Срокът за отпускане на парите ще бъде 6 месеца.